Добро утро! Епизод номер 572 на сутрешното предаване за менеджери. Аз съм Пламен Петров, а на гости на предаването тази сутрин е Явор Мраморенски. Добро утро, Явор! Добро утро! Явор, много ти благодаря, че прие поканата ми да си гост на сутрешното предаване за менеджери. Би ли се представил с няколко думи за слушателите? Да, казвам се Явор Мраморенски. От около 3 години работя във фирма Фадата, на длъжност ръководител на сапорт звеното, а от много скоро, в последните 8 месеца, съвместявам две длъжности, ръководител на сапорт звеното, както и ръководител на отдела Software Development. Преди това опита ми е основно свързан с организации в сервиси сегмента, като единствено Фадата така е последната стъпка в моята кариера в малко по-различен сегмент на IT бизнеса, насочен към развитието на продукти. За Фадата може би да кажа няколко думи, за тези, които не са запознати. Фадата е продуктова организация, която разработва софтуерна платформа, която се казва INSYS, и тя е насочена изцяло към застрахователния бизнес. Наши клиенти са едни от така най-големите застрахователи в световен мащаб. Имаме изключително силни позиции в Централна Европа, както и в Близкия изток. За тези от вас, които така са запознати с световните анализатори и магическия квадрат на Гартнер, Гартнер ни поставят в горния десен квадрант, което означава лидер, който движи пазара напред на практика. Чудесно, много благодаря за това кратко представяне. Нека да стартираме с традиционния въпрос, а именно, би ли споделил някой от твоите студени душове в кариерата? Със сигурност така съм имал доста студени душове в кариерата си. Продължавам да ги имам, бих казал, на ежедневна база. Без студени душове няма развитие, такава е моята теза. Смятам, че човек изключително много трябва да се движи по ръба на комфортната си зона. И даже бих казал, че трябва да престоява по-малко време в комфортната си зона, отколкото извън нея, но със сигурност един така от първите студени душове, с които се сблъсках в моята менеджмент кариера, беше осъзнаването на факта, че моите приоритети не са приоритетите на другите хора. Независимо от йерархия или позиции в компанията, всеки човек бива движен от свои собствени възгледи, приоритети и виждания за развитието си. И какво се случва тогава, когато разбереш, че твоите приоритети не е задължително да съвпадат с приоритетите на другите хора, с които работиш? Тогава идва всъщност трудната част и тогава идва момента на креативност, в който така, това, което се опитвам да представя на хората, е една по-далечна перспектива, един по-широк хоризонт, всъщност показвайки, че техните лични приоритети не е задължително да бъдат различни от това, което аз имам като приоритет, защото в крайна сметка ние така, плуваме в една лодка, ние сме част от една общност, една компания с обща визия и цели, и макар и недиректно видим и забележим, моят приоритет всъщност е важна част и от приоритета на съответния човек, и аз просто се опитвам да дам прозрачност именно на това. Преди малко сподели, че си едновременно начало и на сапорта, и на девелопмент екипа. Кои са основните предизвикателства, когато трябва да отговаряш, т.е. да имаш две шапки едновременно на различни екипи? И тук по-скоро въпросът ми е около това, около контекста за това, че обичайно в компаниите хората много добре се сработват, когато работят рамо до рамо в един екип, но малко по-трудно се намира или се обвиняват около общата цел на компанията тогава, когато са в различни звена. По чисто практически причини понякога целите и приоритетите на отделните отдели могат да си противоречат. Но кои са основните трудности да оглавяваш два различни отдела? Ами първо, това са два много различни отдела, както сам каза. Първо, защото support отдела по дефиниция е отдел, който предоставя услуга, докато software development е звено, което разработва продукта, платформата, която ние предлагаме така на пазара. И чисто на концептуално ниво мисълта и погледа на самите хора върху бизнеса е различен. Те самите имат различни цели, докато директната цел на,
на хората, които са част от support екипа, е в това да правят клиентите щастливи и доволни. То целта на хората, които работят в software development е малко по-различна. Тя е свързана с по-дългосрочното бъдеще на компанията, с това да се изгради качествен продукт. И те не задължително имат тази директна и обратна връзка от клиентите, от гледна точка на тяхното задоволство. И в този смисъл най-малкото чувството за спешност между двата екипа е съвсем различно. И именно там най-често се корени камъчето на раздора тогава, когато има такъв в определени ситуации. А наскоро в едно от предишните предавания един от менеджерите сподели, че девелоперите, едното от нещата, което прави успешна тяхната компания, е, че девелоперите имат пряк контакт с клиентите, което мене ме изненада, обаче има известна логика, нали? Обичайно има или project manager, или бизнес аналист между клиента и девелоперите, за да могат да преведат езика, нали, който говорят клиентите, понякога е доста различен от този на девелоперите, но при вас има ли девелоперите нямат, всъщност каква е структурата за... И всъщност, нали, стартирах от там, че в този случай хората, които се занимават с писането на код, получават много директна обратна връзка. Какво е окей, какво не е окей. По този начин обратната връзка е едно от нещата, което пък дава възможност от една страна на хората да бързо да отреагират, но създава високо ниво на удовлетворение у клиентите. Особено тогава, когато тези девелоперите действително могат да работят с клиенти. Интересно ми е как се случват при вас нещата. Ами така е, съгласен съм. Мога да кажа, че при нас има и от двете ситуации, ние виждаме и двете страни на монетата, защото ние като продуктова компания всъщност се опитваме да се държим като такава и когато казвам support, всъщност аз визирам едни много високо профилирани специалисти, които на практика са девелопери, т.е. Support-а, който нашата организация предлага всъщност е в класическата support структура, започва от level 2, т.е. момента в който един бъг е така да се каже доказан и е ясно, че е бъг, той директно бива заведен в системата на фадата и тогава support специалистите, support девелоперите могат да ги нареча, защото това наистина са хора девелопери, поемат бъга и всъщност дават мигновена обратна връзка за това каква е ситуацията на практика. Така че да, това е едната страна на монетата. Така, специфичното за нашия софтуер, пък и за всеки софтуер, може би на пазара бих казал, е, че той се дели в два компонента. Core система, така наречената core система, която всъщност идва out of the box, този хубав термин. Така и всеки клиент, разбира се, иска и собствени специфики, които се явяват допълнителна разработка към out of the box софтуера и попадат в така наречения custom layer. Именно хората в support отдела съпортват така наречения custom layer и конфигурацията на системата, докато вече колегите от software development всъщност те поддържат частта на out of the box софтуера тогава, когато трябва да разрешат различни бъгове, които са свързани в core частта на нашия продукт. И хората, които са локализирани в software development, всъщност те имат по-рядка така връзка с клиента, по-рядка обратна връзка, но за сметка на това пък пътите, в които се налага те да общуват с клиента, са наистина много горещи интеракции помежду им, защото това са най-така тежките събития в отношенията ни с клиента, тогава, когато наистина има много голям проблем и трябва мигновена реакция и трябва да се месят най-добрите от добрите, така да се каже. Да, и реално до тогава не се спира да се работи, докато проблема не се разреши буквално. Абсолютно. Вероятно. Както казваме, ние работим around the clock, докато не вдигнем системата на клиента. В началото на разговора сподели, че е добре човек да работи на ръба на зоната си на комфорта или дори да прекара повече време извън нея. Какво е съотношението, което е при теб между това да работиш с неща, с които имаш известна рутина и каква процента от деня ти минава в така малко извън зоната на комфорта? Ами, първо, ако трябва да кажа какво е здравословното съотношение, то всеки един го определя сам за себе си какво е то. То произлиза от желанието на всеки от нас да намери личното си развитие. И
Въпросът е до там колко всеки от нас е разбрал, че всъщност развитието става извън зоната на комфорт. Лично при мен, по-голямата част от времето наистина протича извън зоната ми на комфорт, защото като цяло моят кариерен път беше насочен до този момент в сферата на IT услугите. Тоест, преди да се присъедина в Адата, аз имах много малко, близко до никакъв опит, свързан с развитието на даден продукт. И мога да кажа, че в последните 8 месеца, откакто се наложи да оглавя и софтуер девелопмент организацията в компанията, много уверено мога да кажа, че 90% от времето си прекарвам извън зоната на комфорт, защото аз съм човек, който предимно общува с клиенти, предимно създава здрави взаимоотношения и здрави връзки, така че да може да предлага една услуга. Но ето сега ми се наложи да отида от другата страна на оградата, така да се каже, и трябваше повече да се фокусирам върху вътрешните процеси в организацията, върху качеството на продукта, върху спазването на сроковете, оптимизацията на процеси и ресурси, изобщо цялата тази работа, която става зад завесите, но е изключително трудна и тя е много, така може да се каже, много чаленджинг за мен, като човек, който тепърва настъпва в тази част на бизнеса. Много ти благодаря за това уточнение и то със старта, че здравословното съотношение между зоната на комфорта и т.е. доколко човек се предизвиква и доколко е в комфортната зона е строго индивидуално и има смисъл човек и, нали, и това по-скоро за слушатели, които ръководят екип, ръководителите на екипи, които имат желание, прекарат голяма част от времето си извън зоната на комфорта, ако автоматично го прехвърлят това върху хората си, нали, това може да предизвика бърнаут, напускане на хората, ако не се синхронизира всъщност от какво има нужда човека. Разбира се. Всеки един от нас се ражда с някакъв талант и понасянето на стрес и прекарваното време извън зоната на комфорт е част от този талант. Всеки един от нас има различна поносимост към това да прекарва време извън зоната си на комфорт и това в никакъв случай не бива да бъде самоцел. Най-важното качество за един менеджер е да познава екипа си и да знае доколко може, така да се каже, да натисне хората, доколко то би било здравословно за тях и доколко той ще успее да се умее така да напипа техния лимит, за да не се стигне до този така наречен бърнаут, който е много популярен последните години. Всъщност, аз имам една такава теза, че работата не е само работа, всъщност тя трябва да бъде и удоволствие. Тя трябва да бъде начин на живот, защото в крайна сметка ние прекарваме повечето от своето време в офиса. Тоест, ние прекарваме физически не вече с текущата ситуация, но като цяло по-голямата част от нашето време е преминавал в работа, в работен мод, така да се каже, и това не трябва да бъде мъчение. Напротив, това трябва да бъде един своеобразен роудмап, в който всеки човек да има ясна визия откъде е тръгнал, къде отива и какво иска да постигне. И именно за това менеджера носи изключително голямата отговорност да поддържа развитието на всеки един служител. А какво означава, освен да познава хората си, по какъв начин от твой опит или ти лично подкрепяш, кои са другите неща, освен да познаваш самите слаби страни на хората си, техните индивидуални предпочитания, кое е другото нещо, което създава среда, в която хората в екипа не просто постигат резултати, но както сподели, постигат ги с удоволствие, с усещане за игра и с ниво на лекота, в която нещата хем се приемат сериозно, но не прекалено сериозно. Ами точно така. Един от важните способи за това нещо, според мен, е залагането на конкретна и ясна цел пред екипа и даването на така ясна заявка пред екипа, че това е отборна игра и нито един от играчите в екипа няма да успее да се справи и да спечели играта, ако действа сам. Разбира се, всеки един може да намери своите моменти слава, ако това е онова нещо, което колегата търси. Всеки един може да намери своето ъгълче спокойствие, съответно, ако пък това е, което колегата търси. Но е важна крайната цел, важно е обединението и е важна екипната игра. Индивидуалисти и индивидуалности винаги има във всеки един екип, но те трябва да бъдат подчинени на общата цел. Аз често обичам да давам аналогия с футбола, като един футболен отбор. Той може да бъде пълен с, например, Реал Мадрид може да бъде
пълен със звезди, но ако няма правилния човек, правилния треньор, който да оглави този отбор, то звездите са чудесни индивидуалисти, но отборните резултати са далеч от желаното. А кои са основните бариери пред това един футболен или нали, нормален отбор или екип да бъде синхронизиран и да работи добре? Ясно зададените цели като цяло. Тогава, когато хората в един екип чувстват, че имат различни приоритети, тогава, когато един менеджер си позволи да дава гласност и да толерира определени качества или определени събития от процеса, вместо да толерира резултатите като крайно действие. Тоест, какво имам предвид? Един човек, който по принцип има много посредствено представяне, може индивидуално да блесне веднъж с нещо страхотно, гениална идея и тогава той може да получи цялото това признание, цялата тази енергия, от която други хора потенциално, които винаги са на ръба на своите възможности, дават максимума, което те не биха получили при определени обстоятелства. Това би създало така конфликт. Аз често разглеждам екипа като семейство и като деца. Ако трябва да поощриш едното дете, ти никога не бива да оставяш другото на страна и не бива да го оставяш във ъгъла. Освен ако това не е целенасочена стратегия, за да го вкараш в правия път, така да се каже, да извлечеш най-доброто от него в последствие. А какво означава правия път? Правия път, аз смятам, че това е целта на компанията. В крайна сметка ние работим в организации, които имат определени цели и трябва да ги постигат. И всичко това, което ни отклонява по един или друг начин от постигането на тези цели, не е правия път. Да, в едно от скорошните ни обучения един от менеджерите каза нали, нещо, което е близко до това. Нали, все пак, нали, колкото и да се мъчим, каквото и да правим, трябва да забравяме, че не сме демокрация, а корпорация. Точно така. Тоест на някакво ниво нали, трябва да слеземе на земята и действително да видим, че понякога се налага правия път или това, че корпорация, не демокрация, означава, че всъщност трябва да направим и неща или да обединим отбора или екипа около действия, които няма да се харесат на всички, но все пак предвижват екипа като цяло в една посока. Така е. Това темата с харесването е един огромен капан, в който така доста менеджери попадат в копките му. Би ли споделил малко повече за този капан? Когато вземаш менеджмент позиция, много трудно да обслужиш интересите на абсолютно всички стейкхолдърс или заинтересовани страни в една организация и това е напълно, напълно нормално. Няма как да се харесаш на всички, това е ясно. Дори привидно да се опитваш да угодиш, в един момент решенията, които ще започнеш да взимаш, те няма да бъдат в интерес на организацията, ще започнат да бъдат в интерес на различни играчи в организацията. Най-важното според мен за един менеджер е да бъде прозрачен тогава, когато трябва да съобщи трудните новини. Тогава, когато знае, че ще засегне много страни или много хора в един екип, той трябва да бъде максимално прозрачен и да обясни каква е причината за взимането на това решение. Аз често обичам да взимаме така, да имаме колективна дискусия нали, по темите, свързани с трудните решения. Знам, че ще бъде трудно, знам, че ще има недоволство, затова така събирам ключовите играчи в един екип, така да се каже, обсъждаме проблемите и всеки има своята възможност да убеди другия за правилното решение. В момента, в който ние завършим дискусията и сме взели крайно решение, тогава аз настоявам всеки един, който всъщност не е бил съгласен с решението, да го подкрепи, защото всеки един е имал своята възможност да изрази своите аргументи и да убеди всички останали в правотата на собственото си мнение. Ако това не се е случило, то вероятно аргументите не са били достатъчно силни и просто човек понякога трябва да приеме и другата гледна точка. Да, сещам се тук за този хаштаг Disagree and Commit. Точно така. Без болка няма растеж, има един такъв популярен термин в фитнес средите, но той е абсолютно валиден и за бизнеса. Човек без да се труди, без да поема рискове, без да навлиза в дълбокото, в трудните ситуации, няма как да се справи и съответно всеки един от нас, макар и несъгласен, понякога трябва да приеме чуждото мнение и да го подкрепи в крайна сметка.
И аз съм виждал не една или две ситуации, в които хора не съгласни първоначално с мнението на, на групата, така да се каже, в крайна сметка стават едни от най-ревностните защитници на това в последствие. Благодаря. На какво се случва тази промяна? В настроението на човека? В това, че първоначално има отблъскване и не е приемане, а след това стават основни привърженици. Ами, приемат го някакси като лична мисия хората. Не мога да отговоря защо се случва, но наистина някакси се приема като лична мисия и може би човекът на по-късен етап, тогава когато емоцията се охлади, тогава когато не на всяка цена човек трябва да бъде прав, когато разбере и осмисли другата гледна точка, всъщност си дава сметка, че позицията, която другата страна е заела, всъщност не е толкова лоша и би могла да бъде правилната. А като казваш, че когато емоцията се охлади, едно от така ключовите теми, които се появяват в дискусиите, е даването на обратна връзка към хора, които приемат нещата прекалено лично. Тоест, прекалено емоционално реагират на конструктивната обратна връзка, че нещо трябва да се подобри. Интересно ми е как подхождаш към хората, които приемат прекалено лично обратната връзка, в смисъл на това, че приемат я като обвинение, въпреки че тя не е обвинение, че не са си свършили работата, а е като предложение и подкрепа как да подобрят. Как работиш с хора, които реагират така защитно или нападателно, когато получат конструктивна обратна връзка? Интересното е, че повечето хора, които реагират по този начин емоционално на обратната връзка, обикновено те са много амбициозни хора. Обикновено имат много голямо желание да се справят с това, което вършат, да стават по-добри и по-добри. И конструктивната обратна връзка всъщност по някакъв начин те считат, че ги отдалечава от тяхната цел. Отдалечава ги от това да бъдат по-добри. Ага. И всъщност това, което се опитвам да направя, е да подходя изключително внимателно. Никога не давам обратната връзка на секундата. Обикновено опитвам да предразположа човека така, че той да се почувства комфортно в разговора, след което да му дам една друга перспектива, че всъщност ние ставаме по-добри само тогава, когато получаваме обратна връзка. Тогава, когато ни боли и когато ни е трудно. Ние тогава истински растем. Всичко останало е един така да се каже, заблуден прогрес. Тоест, ние смятаме, че прогресираме, но всъщност не сме сигурни ли да го правим. И точно поради това аз често давам примера със себе си, че колкото по нависоко израствам в йерархията, всъщност аз толкова порядко получавам обратна връзка и всъщност аз се моля да получавам обратна връзка и обикновено така това много предразполага хората за това, нали, да се случи разговора и тогава казвам, ако ми позволиш, мога ли да ти дам една обратна връзка, която считам, че ти те направи по-добър професионалист и обикновено хората тогава така са обезоръжени, така да се каже, защото това по някакъв начин вече не е нападка, а това е подадена ръка за помощ, за да станат още по-добри, отколкото са. Аз в нито един момент не подлагам под съмнение, че те са изключителни професионалисти и много добри в това, което вършат. Да, може би това е същността. Когато се създаде среда, в която хората усещат добронамерността и особено когато прекият им ръководител сам за себе си иска обратна връзка, така, натиска се едно копче на реципрочност. Нали? Ако прак ръководител търси обратна връзка за себе си, може би и аз трябва да поискам, нали, за да направя нещо по-добро. За мен това не е тема табу и аз винаги опитвам да изградя такава култура в своите екипи. Култура на прозрачност и на сближеност. Тоест, аз не се срамувам да отида да поискам обратна връзка от човек, който съм назначил преди 6 месеца. И по този начин аз всъщност показвам за всички, че искането на обратна връзка и получаването на обратна връзка всъщност е нещо нормално и дори президенти, министри и така нататък също трябва да получават обратна връзка. Всеки един трябва да получава обратна връзка. И всъщност, когато един ръководител три нива нагоре в йерархията слезе и попита служител на 6 месеца как ти се стори презентацията според теб, добре ли се справих, това е един ясен сигнал за всички останали, че в екипа няма граници. Всеки може да бъде отворен към всеки, всеки може да даде обратна връзка на всеки. Добре. Много ти благодаря за това. Уточнение всъщност нещо, което на мен сега ми направи впечатление от нещата, които сподели, е,
че хората я приемат прекалено лично или прекалено емоционално, защото едва ли не се чувстват отдалечени, че не са достигнали близко. И когато се създаде тази безопасна психологическа среда, че всъщност има прогрес към целта, това не означава, че се отдалечават, просто трябва да се направи някаква промяна. Това е нещо, което за първи път чувам и мисля, че ще бъде полезно на слушателите да го акцентират в даването на обратна връзка. Добре, минахме през основните неща, които на един ръководител на екип му е важно, да зададе ясни цели, да познава хората си, да иска и да получава обратна връзка. Другото нещо, което е на обичайно ръководителите на екипи трябва да се справят, е конфликти, само че не между мен и хората, а между хората в различните екипи. По какъв начин тогава, когато се появите, е съвсем... Аз първото нещо, което казвам, когато има конфликт, нали, че той не може да бъде здравословен или не здравословен, е здравословен, когато хората се фокусират върху търсене на решение, атакуват проблема и става нездравословен конфликт, когато се атакуват един друг. В случаите, когато хората така се атакуват един друг, кой е начинът, по който ти успяваш да уловиш всъщност енергията на хората, защото за мен е полезно, когато има енергия, те искат, нали, т.е. пукаем нещата да се случват и затова тази енергия е много по-здравословна, отколкото да има апатия. Но по какъв начин успяваш да уловиш и да запазиш енергията, обаче да бъде конструктивна към решение на проблеми, а не хората да се така взаимно да сочат с пръст един към друг? Ами, някак си въпросът съдържаш и отговора, защото ти спомена нещо много ценно и то е свързано с насочването на конструктивната енергия. Онова, което аз опитвам да правя в такива ситуации на конфликт е всъщност, конфликта генерира една енергия. Аз не искам, точно както ти каза, не бих искал да се лишавам от тази енергия, просто опитвам да я насоча в правилната посока. Вместо тя да бъде насочена така, аз бих искал да я насоча така. Т.е. двамата души да гледат в правилната посока и тази енергия да се вложи именно в нашата цел. Как го правя? Има най-различни инструменти. Разбира се, всеки менеджер има своя подход в такъв тип ситуации. Онова, което при мен работи, е индивидуален разговор, индивидуален подход с всеки един от участниците в конфликта. Опитвам се преди всичко да разбера каква е гледната точка по-отделно на хората, да разбера дали има резон в нея или не. Какъв е root cause на проблема? Личностен ли е, защото това е много важно? Или е точно този здравословен проблем в спор по дадено решение, което всъщност двамата хора имат една и съща цел и тя е да ни доближи до изпълнението на задачата. Но всъщност се получава конфликт тогава, когато двамата души имат една и съща цел, решението е много лесно. Събирам ги след това, след като съм провел индивидуални разговори, събирам ги заедно, обсъждаме абсолютно конкретно казуса, давам моето мнение, но задавам тона. Тоест, аз задавам един спокоен тон и дори да се стигне до някакъв крясък, аз арбитрирам и казвам спокойно, ние сме тук, защото сме един екип и Роналдо и примерно и Модрич не могат да се сбият на терена, ако са част от Реал Мадрид. Да, те имат несъгласие, но имат обща цел. Ние сме Роналдо и Модрич, така че това е вратата, трябва да вкараме гол. Сега това, че не ти е подал в дадената ситуация, не е проблем. Стиснете си ръцете. Това е положението. Да, много интересно. Тези футболни аналогии мисля, че са много лесно разбираеми и смилаеми. И ако се замислим, един футболен матч всъщност е един конфликт. Точно така. Но не само, че никой не бяга от него, ами той има и много зрители. И това, което аз мисля, че превръща този конфликт в, нали, атракция за хората, е, че той има ясни правила, има едно джентълменско отношение към дори между противниковите играчи. Има, нали, и ако един ръководител на екип успее да създаде това джентълменско отношение в екипа си, тогава буквално всичко е възможно. Точно така. Абсолютно. Аз имам, така, той е всеизвестен израз, но аз много вярвам в него, че рибата се вмирисва от към главата. Ако не знам дали си го чул, но това, което визираме, че тонът, културата, която ще зададе ръководител на един екип, е културата, която ще се изповядва и от самите участници в екипа, самите играчи вътре. И в този смисъл аз като ръководител на екипите никога не си позволявам да създавам токсична култура на конфликт, така да се каже. Дори някой да сгреши, да е очевидно, че някой е сгрешил, понякога аз толерирам грешката, защото само чрез грешката се стига до прогрес. Учат се онези, които грешат, онези, които се изправят на краката и продължават напред. Никога
не си позволявам да критикувам публично или личностно, който и да било. Следователно от хората, ние сме като децата, следваме. Каквото ни покаже лидера, ние понякога се припознаваме в това поведение и след това започваме да го следваме. И именно за това така в повечето екипи, в които съм бил, са били изключително редки случаите на директни конфликти между отделните служители, екипните играчи. Изключително рядко културата е била токсична. Да, попадал съм в екипи, в която културата е била токсична, т.е. аз съм я заварил, но цел номер едно за мен е била да изчистя тази култура и всъщност хората да имат едно здравословно отношение помежду си. Коя е стъпка номер едно тогава, когато завариш токсична култура, да направиш първата стъпка, стартирайки от там, че то зависи от тебе? Първата стъпка е сближаването с всеки един от екипа. Тоест, аз трябва да разбера всеки един в екипа какъв характер притежава, какъв талант притежава, какви интереси има, какво го засяга, какво го е наранило в миналото, каква е причината. Това е стъпка номер едно. Стъпка номер две е сближаването на хората от екипа помежду им. Тоест, това са чести обяди, чести паузи, в които екипно провеждаме разговори. Обикновено си позволявам да споделям лични истории от живота си. Аз съм този, който повежда разговора и оставам след това той да продължи, така че да генерирам тази първоначална енергия, която да зарази останалите и след това той е като жив организъм. Той продължава да живее сам и тази енергия продължава да се разпаралелява. И до трета стъпка е първите две отново. Тоест упоритост. Никога не се отказваш. Тоест да имаш визия, да вярваш коя е правилната култура, коя е правилната среда и никога да не отстъпваш от този принцип. Дори да се стигне до конфликт, дори да дойде да се разкрещи някой, дори помежду си да се скарат хора, никога не трябва да отстъпваш от този принцип и да държиш на него. Да, действително една от моите задачи е да упростявам, нали, по начин по който упрости, нали, стъпка 1-2, трета е просто повтаряме 1-2. Да. Една от моите основни задачи в тренинг залата е да упростявам нещата, защото тогава, когато хората си мислят, нали, че е прекалено сложна структурата, прекалено много стейхолдъри имат и това води до парализ. Тоест, в един момент не знам точно какво да направя, не знам точно кой ще настъпя, ако предприема действия. И това упростяване всъщност мисля, че много помага на хората да ги предвижи към действие. Тоест, яснотата и простотата помага. И наскоро чух в един подкаст, вече не си спомням кой беше автора, една много интересна фраза, която ще я кажа на английски, защото ще се загуби смисъл, ако я преведа по някакъв, може би не е особено добър начин. Но човека каза people don't think into new ways of working. They act into new ways of thinking. Като смисъл е, че на принципа на опита и грешките, вместо да се прекарва прекалено много време в стратегизиране, планиране и така нататък, в екипите, които се създаде такава среда, в която е окей, да правиш грешка, след това си научиш урок, да си направиш анализа от болката, евентуално ако се получи от тази грешка. Това създава по-голяма самостоятелност в екипите, където се балансира действието и здравословното предприемане на рискове, се балансира с непрекалено голямо анализиране и планиране. Точно така. Аз в крайна сметка съм човек на действията. Смятам, че винаги плана е от съществено значение, но прекаленото препланиране води именно до парализа. Тоест, ние можем да стоим и да планираме целия си живот и нищо да не се случи в крайна сметка. Ние можем да го изживеем само в планове без никакво действие. И в този смисъл аз съм човек, който е толерантен към риск. Самия аз понякога поемам рискове и толерирам хората под мен също да поемат рискове. Съответно, те знаят и имат спокойствието, че грешката няма да бъде наказана от мен. И в този смисъл аз съм привърженик. Често в компанията има нови служители, които минават онбординг програми, едно безкрайно обучение, което минава с месеци, се проточва и така нататък, и така нататък. Човекът чете изключително много теория, запознава се с най-различни процеси, с най-различни хора. Аз съм малко на другата крайност в това отношение, т.е. аз съм привърженик на действието, аз съм привърженик на минимален онбординг, но голям толеранс към грешка. Т.е. аз предпочитам да пусна човека в студените води, както се казва, да плува,
да му подам пояса тогава, когато е необходимо, да му каже браво за опита, че се опита да плуваш, не си се провалил, продължавай да го правиш, докато един ден тези, които изплуват, стават най-добрите пловци в крайна сметка. Да, всъщност това е в пълно съзвучие с един много интересен казус, който се появява в Google преди, може би преди 5-6 години, тяхната програма за First Time Managers, за хора, които са програмисти, преди да им дадат някой екип, преминават интензивно обучение, което за хора, които не са ръководили екип. И след това измерват, че всъщност това, което им останало, и след това им ги прехвърлят към екипа и установяват, че retention rate на нещата, през които са минали, е много нисък. Спомнят си 5-6% от нещата, които са дискутирали, правят точно обратно, което се доближава до твоя подход. Пускат ги, всъщност да, short induction. Тук да ми извинят хората, които не обичат чуждици, но това е. Мисля, че всички сме зависими от този аспект на комуникацията, така че... След първоначалната интродукция, всъщност намаляват продължителността на въвеждащия модул, каква е тяхната роля, как изглежда идеалния ръководител на екип. След това ги пускат и следващите модули, 2, 3, 4 модула са в през определен период от време, в който те са натрупали опит. Тоест, натрупали за този опит добронамерено да дадат обратна връзка, обаче някой да се нацупи, едва ли не, да ги приеме нещата прекалено. Окей, как реагирате в този случай? И мисля, че ето така с този, тук срещам се за уравнението на Рей Далио, пейн, болка плюс анализ е равно на прогрес. Тоест, ако се натрупат много такива уравнения, действително човек се развива, увеличава нивото си на зрелост. Точно така. И обратното, аз често го използвам това. Болка без саморефлексия е равна на мазохизъм. Много хора от нас повтарят една и съща грешка стотици пъти и аз често питам, задавам въпроса, имаме ли мазохизъм тук в ситуацията или не? След като едно нещо очевидно не работи 6 пъти, защо го правиме 6 пъти по един и същи начин? Да, а знаеш ли какво забелязвам, че се случва? Тогава, когато няма анализ, има нещо друго. Той затова може би в то анализа много често се пропуска, защото вместо анализ хората го заместват с обвинения към другите. И той води до мазохизъм или може би нещо друго, но точно това е. Имам болка. Обаче, вместо да направя анализ, какъв е моя принос, нещата да не се случат, обвинявам, че примерно не са отговорни, не са ангажирани, не са внимателни, не са проверяващи и така нататък. И това води просто до един кошмар. Точно така. Ти ме попита за един от студените душове, но аз сега искам в началото на разговора, но сега аз искам да ти кажа кое е едно от нещата, които за мен са били най-полезни в кариерата, пък и не само като човек в обществото. И това е, че промяната винаги започва отвътре навън. Аз тук се позовавам на един от принципите на Стивън Кови от книгата 7-те навика на високоефективните лидери. Всъщност, всеки един от нас трябва да разбере, че проблемите, незгодите и нещата, които се случват около нас, всъщност, те са проекция на нашето собствено аз. Ако нещо не става така, както аз искам, то е защото причината е в мен, а не в колегата или в ръководителя ми или в някой друг. Тоест, когато хората успеем да осмислим, че всъщност промяната започва от нас, тогава нещата изглеждат по съвсем различен начин. Тогава съм забелязал, че спира да съществува тази култура на блейминг. Кой е виновен? Кой е пропуснал да го направи? Той шефа ми, той колегата, жена ми, така нататък. Това е първа стъпка към поемане на отговорност. А всъщност отговорността е цялото нещо, което води човека до успех, в крайна сметка. Случва се една магия в екипите, в които имат такива себе рефлективни менеджери. И всъщност това е и моя лична мисия, да провокирам ръководителите на екипи да погледнат към себе си, а не към хората около тях или към собственици менеджери. Ти спомена 7-те навика, след малко ще те попитам и за твоите любими книги, но преди това, говоряки си за нови занемане на хора и така увеличаване или по-скоро поддържане нивото на екипите, които са в момента, би ли споделил малко повече информация, освен че за това, че имате офис в София, имате такъв и в Бургас. Какви хора намират така професионалното си прозвище в бургаския офис?
Точно така. Преди една година отворихме нашия втори офис в България, именно в Бургас. И аз лично съм много горд с това постижение, защото офиса беше буквално строеж тогава, когато го видяхме за първи път. Нямаше нито един служител. Служителите още бяха в университета. И тогава ние така стартирахме една Фадата академия, първата Фадата академия, в която чрез серия от презентации в университетите в Бургас успяхме да привлечем нашите първи кандидати, които преминаха през една 3-месечна Фадата академия и в крайна сметка останаха топ талантите, хората, които се представиха най-добре. Една година по-късно мога да кажа, че това е едно от най-добрите решения, които компанията взе, защото първо хората много бързо израснаха. Обикновено онбордването на нови служители в нашата компания е много трудно и процесът трае поне една година заради спецификата на бизнеса. Мога да кажа, че тези хора навлязоха доста по-бързо от една година. Мотивацията, с която подхождат към всекидневната работа, е забележителна. И тук мое лично мнение е, че талантите, които можем да, компаниите могат да намерят в алтернативни локации на София, която естествено е най-популярна и основно там се инвестира, но талантите, които намираме в алтернативни локации, като Пловдив, Стара Загора, Бургас, просто тяхната мотивация е несравнима с това, което може да се намери на пазара в София и то поради обясними причини. Съответно, по-голямото предлагане води, нали, до повече възможности в големия град, докато по-малкото предлагане в малки град всъщност води до това тези хора, които истински искат да сграбчат възможността, да се възползват от тази възможност. Хората, които наемаме, са отново програмисти, изцяло програмисти. Наехме една част от нашия support екип е позициониран в Бургас. Хората изключително добре се развиха в последните 6 месеца, но втората част от вторият екип, за който така наехме кадри, е нашия Digital Channels екип, който е част от нашия Software Development Department, от нашата продуктова организация. А какви са амбициите за следващите 1-2 години? Освен за Бургас, гледате ли на други места? Разбира се. Нашия софтуер претърпява революционни промени. Излиза ново поколение на нашия софтуер съвсем скоро. Т.е. предстои да направим следващия релиз на следващата генерация софтуер септември месец, която ще включва в себе си и модул Machine Learning, една така много целенасочена инвестиция, която предприехме в последните години, така че мога да кажа, че това би било нещо наистина революционно за такъв тип софтуери. Много малко компании в световен мащаб го предлагат към днешна дата. Следователно и нашите планове са за развитие на продукта, по-голяма дигитализираност, т.е. повече Digital Channels. Следователно екипа в Бургас ще расте и в частта Software Development, а не само в частта на услугите. Аз сега като един страничен наблюдател на IT бизнеса, забелязвам, че хората, които се занимават с програмиране, предпочитат да работят за продуктови вместо сервис компании. На какво се дължи това нещо? Ами, тогава, когато работиш за продуктова компания, ти виждаш резултата и виждаш приноса от своята работа. Тоест, ти виждаш един продукт, който се развива и расте. Тоест, ти си казваш, да, ето, аз участвам тук, аз съм част от това нещо. Докато услугата е нещо, което не можеш да пипнеш, тоест, ти извършваш услугата, правиш конкретното нещо, затваря се проекта, започва нов проект или отваря се нов тикет, затваря се стария. Услугата остава по-малко видим резултат за себе си. Именно това е нещо, което така мотивира някои хора да се насочат в продуктовите организации. Да, това беше малко за моето собствено любопитство. Преди малко сподели 7-те навика на високо ефективните хора от Стивън Кови. Кои са другите книги, които използваш за твоето лично развитие? А също мога да отворя на скоба, включително и художествени. Ами, да ви кажа честно, напоследък с съвместяването на двете позиции и така лично събитие в живота ми, преди 2 месеца се роди моя син, нямам много време за четене, затова предимно се стремя да чета професионална литература. Последните неща, които съм се захванал така да чета, са The Four Principles, 4-те принципа. Една много интересна книга, която се фокусира менеджерите върху
така наречените WIGs или Wildly Important Goals, т.е. дефиницията на онези най-ключови неща, които трябва да се изпълнят и без които не можеш. Другата книга, така, която от време на време преглеждам и така съм много заинтересован в материята, е Emotional Intelligence на Daniel Goldman. Да. Книга, която лично на мен много ми влияе в личностен план, защото така точно напипвам онази философия, която аз изповядвам, че промяната започва отвътре навън и всъщност човек, за да промени облика си в обществото, той трябва да промени себе си вътрешно първо. За да разбере обществото, той трябва да разбере себе си. Няма как да не разбираш себе си и да разбереш останалите. Тоест, ти трябва да успееш да разчетеш емоциите си, какво значи страх за теб, какво значи притеснение, какво значи някаква тревога, радост, да наименоваш и тогава да си зададеш въпроса, а защо така? Защо се случи така? И това всъщност те кара да се опознаеш изключително добре. Много от нас, прочитайки тази книга, всъщност ще се изненадат колко много не познават себе си. Да, то всъщност това е... Това е основната посока още от гръцките оракули и Делфи. Посланието «Опознай себе си» от преди 2000 няколко години е все още, мисля, област номер едно, която си заслужава човек да прекара повече време. Но това време може би или размисъл за опознанието на себе си може би идва след, по-интензивно може би след, малко след 40, докато преди 40 опознай другите, опознай света, което да. Може би е съвсем нормално. И говоряки за четирите принципа или така наречените Wildly Important Goals, за които се споменава в книгите, за финал би ли споделил едно week, върху което работиш върху момента? Или една... Как да го преведа? Wildly important goals, може би... Най-важните цели. Най-топ най-важните цели. Такава цел за мен, и това мога да кажа, че е моята wildly important goal, що се касае за support, и това е make customers happy. Ако направиш клиентите щастливи, всъщност ти си гарантираш много други клиенти, защото В нашия бизнес продажбите се случват изключително трудно с такъв тип софтуери, които са мастодонти от типа на SAP, защото нашия софтуер е точно такъв. Една продажба, цикъла по една продажба може да трае години. Имаме такива случаи, в които години наред преговаряме, докато продадем софтуера. И всъщност това нещо, което продава, без съмнение е референцията на други клиенти. Нищо останало не може да проведе така, както личната препоръка. И именно за това смятам, че освен в услуга на нашите клиенти, чисто като подаване на ръка в трудните моменти, най-важната цел на support е това да прави клиентите щастливи. Прекрасен финал на днешния епизод. Софтуер, който да прави клиентите щастливи. Просто... Появяват се и други въпроси в главата ми, но по-скоро в интерес на времетраенето бих искал сега да сложим точка на днешния епизод и да ти благодаря за днешното участие. Беше ми много интересно, покрихме широка територия още от студените душове за приоритетите, че тогава, когато твой приоритет не съвпада с този на другите, нещо трябва да се синхронизира и до финала, че така, посланието за клиентите да бъдат щастливи. Референцията на клиентите може би са най-успешни, но може би и най-подценявани, защото аз с различни и предприемачи, като си говоря, нали, как идва бизнеса при тях, голяма част споделят, нали, че през препоръки. Тоест най-добрият маркетинг е добре свършената работа. И в същото време, когато стане въпрос, а имаш ли някаква формална политика за увеличаване на препоръките? Не. Имаме хора, които са в селса хантинг и фарминг, обаче нямаме никаква политика за увеличаване на препоръките, което може би е повод за нов разговор обаче. Точно така. Явор, много ти благодаря, че беше част от днешното сутрешно предаване за менеджери. Пожелавам ти успех в работата и на всички фронтове и до нови срещи. Благодаря, за мен беше изключително удоволствие. Неусетно мина този разговор. Цяла част. Надявам се някой ден отново да ме поканите във вашите подкасти. Беше много интересно, наистина. Благодаря, чао. Чао, всичко добро.